скочи за ръчичката. Я е внимателна. Моля! Майко. Чара не ще да яде. Не иска ли, баба? Олиза го парчето, па не ще да яде. Тя вече, Най-накрая. тя вече са наяла. Да пусна ли малко музика? Или нека да си слушаме чуденцата? Леле. Вижте, играша, Чара те гледа. Мамино детенце. Тя щастлива бе, тя с нощеска се преди да заспи вчера. Каза, че мечта да дойде с Войчо и с това. Сутринта се събужда първото нещо, като си отваря очите. Бабо, да ти разкажа какъв красив сън сънувах. И почва да разказва. Разказа. Тя веднага ти се разказа и на тебе. Бабо, тя не иска повече да папка, затова тя се е нахранила. Всяко Олиза не иска повече. Да, да. Е, там го остави до гумата, доле ниско и то ще си го намери после, когато оглътне, а ти си изяш твоето залче. И край. Я се вземи още. Сега ще пинеш водичка и си Искаш ли готова. още? Димка. Димка и не вика, я и казва и Диманка. Я, бабе, я тук докъде са такова, не са толкова красиви и добри и Она ме и хубави. не чу моята майка. Я седим и Да пините не си такова. намерила гъби, Дими, що че ще се се забавя. карат. Знаеш. Чули? Тя е така. М? Не, баба, то ще те лезне само. Мамина. Отзаде, къде съм оставила баничката, изеде. Ти му беше оставила тук те. Ей, Яди, Чара, ядеш тук не. После ще набереме букети, кога ще тръгнеме. Защо сега ще мишката откъснат и ще изсъхнат. Аз късам за Чара. А? Аз късам за Чара. Да. Мале, ма слънцето много топло. За мен ми е приятно. И е много хубаво, нали, баба? Само да не е взела някоя гъба. Чара! Ела тука! Война! Да не е извадила само някоя гъба, че ще я Не, тя не е видяла точно Маринка на къде е била. Видяла, че е отишла на там, ама Кошите са много бързи. И умни. опа. Те са като учените, но и по... Тут зад има една дупка. Взема Те ли пак. как скочи? Искаш ли? Що? А? Майко! Аз вземи чувствата. Не искам. Добре. Ето ти синче О, гонецът мал, виж, че е вътре. и другите. Мале, вземи ги, баба. О, благодаря. Мале, какви ви са хубави. Ще си сложиш А шоколада. па на лозе колко теменушки има? В колата, бабо, и Идем да покажа на баба. Баба, имам си истински подарък. Баба, имам си истински подарък. Не от хартия. Леле! Това дете какво има? Ма много е красиво. Ще набереш това за мама Калинче. Дай да го сега сложиме във водичка. Сега в една чашка го сложи. В водичка и за мама Калинче този полски букет цветя, нали, бабо? Добре. Ние накрая ще набереме такова. А па на лозе ти е бедна фантазията. Доле при ореха има теменушки повече отколко трева. Къде е спре? На лозе. Аха. Доле при ореха. У градината, нашата си градина. При ореха долу. Да. И да. Плаш. Ма тя, ма гледай, ма то, кажи ми, това,
неделния ден е Еми, това да. Неделя ден, Ма обяд. той и аз ми се струваше студено, обаче ми струва сега, че е топло. лежи си, върти си Да се, бе, кефи и е навън. навън. Ма и тя не се струва с кави шноли. Абе, виж какви хубави обувки си А купихме шнолите вчера. къде ги взех? Я Майка видоха, й. ма не знам кога са Ма купени. вчера тя си ги Е, избра. сигурно, че я си Добре, къде е поръчах една топката? такава И сме само. със същия цвят, клин, погледни. Топката ли? Нека Еми, не е така. за чара. Не. Я бабо намери и хвърли топчета. Къде да й намеря такова вода? Рошо, дай една чашка на елка. Къде си гледал? На кой вода? Да си натопи. Ей, брат ми, Ами, Чара. такова Яри. искаш ли? Абе, чай. Тя няма да говори. Е, добре. Мамамина. Не сега. Да знаят. Ти по-дърза това. Тя ти я носи да си играят. Ама ако искаш и друг Дай я, път, пусни. Чара, пусни. Пусни. Да. Пусни. Дай я. Дай. А, тя няма да я даде. чашка по-скоро. Я вода има. Има ли не ми рече вода? Па? Чаша за вода, казах. Абе, трябва Да бъде стопката ще тям. Виж ли, че тя те познава тебе. Значи ние често ходехме Мамо, на много такива хубави пикници. обички. Мами, аз ще... Тия нали не те убиват, баба? Не. Мамина това. Ма са ти много хубави обувките. Са ти като това. Не, не, Кетинка, да ти сипа сега кафе или после. О, не. Е, там ако ти сложи до туалетна има такова. Не, не. Донеси топката. Мам. Я гледай какви шубраци има там. Ето ме има една пътечка надолу. Не мога да оди никой там. Взех телефона. ха. Да, много манинка бело. Е, тази снайпер. Тази за табане. Пусни, Чара, пусни. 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 Кой да ти кажа? Пусни. Пусни. Тя иска да я гониш за това. Не, нема да закапе, не се бой. Ще ти лизне ръката и това ще е цялата процедура. Ей, Чара. Чара. Виж там. Донеси. Оп, нещо е по души. Не гъба. Не, пусни, пусни, пусни. Май. Чара, пусни. Пусни. Какво е Лоша за? фания. Листо. Листоният това нещо изяде. Е, май, да яде, какво мога тук да не е за първи път да идем. Може и баничка да било. Тук не идвам за първи път. Ема нещо, гъбите, сега сме са тръгнали гъби. Так някакъв път. Те сега всичко ще е интересно на Виж, че Вичай. тук имаше пак баничко, не го изведе и виж, че знае къде е било. Намирам къде има капачки. Яд. Айде, Е, виж това железо. желай от сърце на Е, дядо, това железо. на Войчо Алеша да намери нещо хубаво. Тя не е и толкова. Това момиче. Не бойте, баба, ама немате за как. Чакай, тича. Мале, тук ли си ти Тя е дошла? плътно по алошата. Това е топката, къде е? Е, там. Чака. Къде ме задавам на мен? Чара. Така, бабо, играй. Първи. Донеси топката. Браво! Ами ни връбчета. Бабо да го остави и тогава ти няма да я го взимаш от остенцата да й не убиеш зъбките, примерно, нали, бабо? Не. Работи ли? Добре. Да, бе. Преки. Какво те мисля, че ще ги снима къде си играят. Да, снимам постоянно. После, примерно, ще изрежем само... Мамината ми, мамината ми. Значи, ние у нас се снимахме на Коледа, кога? Мамината ми. Кога сте биле? Да, ми мама и Не бе, аз. После е така е гушках. Носи си я. Не така е гушках си. Ми да, вие сте се приятели. Някога е много кротка. Чара! Донеси!
Ама вчера си тая намерила тебе като приятелка и виж чоли само с теб. Мали, Роша, гледай каква къла имаш тук, бе, човек. Кой бе? Ти? Това не е съм я. А, това е. Бе, аз съм се дала глава. Окей, си колата. Ти добре, че нещо не издръпа от Гледайте стройки. на Бе, не, детето не, дава да я галя. Човека през нощия миг ме гаси. Да, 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 бе, да, виж, да. ще си игра с Димана. Ага, давай за такова. Тя само някой да й пристава и е такова. Взимай си кеди. Значи Ето тя... я гледа Да при си игра, какво? Чакай, бе, какво дилиш там ти? А обаче нещо такова толкова вкусно и такова хубаво. Не, ма гърди. Няма баба гъби, още не са поникнали. То си е кученка и си е животинка. Тя има и една трева, която И търси си тея да търси баба да си прочисти коренчето. Хвърли топката и тя ще се махне. Разбираш ли, баба? Я виж топката. Като и отвлича Така е. О, най гали, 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 гали. Чакай да си сипе безалкохолно. Не, искам безалкохолно. Пусни. Чета Това ще слънцето не слуша, кара само и я да... подгориш, виж какво пегано ще стане. Няма нищо, майче. Слънцето те кара да пиеш Чакай, ти води. вземе топката. Чакай, чакай, Димана. Ще ти дам топката. Пълна чашата и отдарам половинка. Чакай, ще ти взема топката. И сега съм донела ще вода, мой. Виж, виж. И аз имаме. Я вани Да, топката ма сме я тука. скрили вътре да я не пече жега. Леко! Не ти! Да разчара, че ще бутне от това. Кое? Злака! А, Далече от теб, баба. Рано да не има да се спира злака и яйца. Моята куда бъде. ми чара мамината, къде изчезна? Чара ме залезе. Ай! Я е страх от влака, баба. Обаче чара я е страх от влака и се скри. Алло, Маринка. Викам чара, като чу влака, се скри. Например, ето си променят. Тя не иска да излезе. Тя я е страх беше от влака, баба. Чара, Донесе ли Чара, виж топката. излиза? Въвани топката. Най-накрая Чара излезе, привлече. Днеска трябва да не Оплаши се се, натоварва, да се кучето оплаши от влака. Той днеска. Па той се не натоварва. Де, това ти кам, та мъжът ще отпочине днес, защото утре е на скенер. Чакай, Ага. И до вечер Охо. трябва да внимаваме и какво ще яде. Тебе ти Охо. давам на Айде, мене. Гледай Дава само гледай на- какви не песни бой. пеят. То не обича Давай да... зърнето с злато. Злато ли има? Така, думата, баб. Ма и тапиме са. Така, думата. Така Производи се казва. капъцето. Гледай как. Виж как се игра, баба. Да, Дай тя си си играе с как се топката играе. сега. Търкаля се, играе си. Я и оправи ушенцето. Как? Бутни го направо, това е така. Ей, Бой не се, бе, бе, не бой се. бабо. Тя няма да те ухапе, нали ти обясних. Тя просто иска да ти види ръката, как ще направим това. Да, бабо, тя вече те познава. Нито те лае, ни да, галка. Гладна си. Ей, Чара! Играе си с тебе. Мамо, Ай, тия те ай, Чара, Чара, виж. Абе, Абе, Чара, виж. Ми тия седат тук една седмица. Ти от утре седмица. Ми няма нищо. Чара! Те ще Чара, си нищо се хванат и Да. ще си изкарат и ще цъкнат да. Да, О, там има нещо. ще си ги направя. Бабо, не там. Не пипай. Нещо вика. Диманко. Она мисли, че до това има нещо. Тя няма да свири. пипне. Не е свири. Диманка. Той сега ще извади лопата. Не, баб. Ела тука. Трябва да вземе лопата за сега. На нея всичко е интересно по... Значи, Издава брат ми, звук. какво изнесеш и направиш на Димана, всичко и... Ама гледай, че на този край няма, редко има цъфнали. А тук те повече. Къде е топката? А вътре из гората пълно с По стола. такова, с диче. Тя не го уважава това.
Хайде, дия да намерим един кос. Айде, бе, Дири. Хайде, оди един кос свирка. Какво трябва да направим? Бабо, само по-далеч. Мама, детето, не близко направи. Айде, бабо, да си му късметлийска. Какво да му пречи на по-добре? Пожелавам бабо да си му късметлийска на войчар. Тук са букуци. Да си му бабо късметлийска. Я чака така или иначе да си подреда колата. Всеки да си прави нещо. Не знам. Че я да си подреда колицата. Петя, това не помня, че ще дай телефон. И придрънкам. Чара. Разбрахме да дойдем по това, което да на майка. После оди мазолянто сияе. Разбрахме това. А така. Прави настроение. Желязо. Нещо викаме. Ще видим сега. Не ти не можеш да го обясня, като се промените на викаме. Просто на физиономията. Надолу свирка. Минето, вие нямате смисъл те така да излезат. Да. Ама Мириан предлага си работите. Чаренка. Него и мой интерес. Ма децата не се вълнуват от особено някакви неща. Така са мисли някой си. Но не се сещаш. Какво намерих? Чакай, аз ще видя. А, я реко, че... Ма тя е по-намени от това. Тя до вечер ще спи като къпан. Там да спи Чаренка, чарка. Вей, какво? Тя няма да му капа, няма нищо. Тя ви запизава. Виж ли колко е хубаво тук е? И какви ме ще набереме на мама Калина един. А? Значи аз твърдих, че ти най-редовно превишаваш. Чара. Къде е? Слабата не сме имали ние един. Чарка. И аз се чуда като от морето не. А обратно знаеш колко камери са насвърли. Значи на една бензиностанция, къде ни го убия и там има някакви камери. Сега то вече не мога да разбереш кои са, защото май и тия за винетките засипят скорост. Ама... Значи излезе една такова село. Не, викам кога се забиди много. Просто си представя движение сега, сега сме се аз никога. Излизаме заедно. Ама майки тогава Нема повече, ба. Стига толкова. Едно цяло баба ти дава, не знае колко да ти дава. Аз вече изядох две. Стига ти лава там, бе. Може да е паднало някакво парченце. Иванка! той гледа, че не е поканен. Защо? Няма къде да Я ги вижда нея. гледам ги. Я ги снимахам вече. Мехка го. Браво! Много Намерихте намеря. нещо. Къде да знам? Каквото и да е подарък. Мали! Гледай това голямо парче, бе. Мамо! Какво са намерили? Леле! Кой ще ми каже, че е за теб? Мале! Какви са тия работи, бе? Един плик да си събираш подарък. Откова имаш? Не го прави така, че по-добре ти ще взема. Такова за теб. Ето текът. Ама какво е? Ти продължаваме един и други подкои. Ими, правят си. Един и други подкои. Нека да е малко. Ще е убаво ми. Искам с тая лопата да си отщипа парче трева. Да. Дай. Дай на бабата да си. За къде, Майлке? До една таксия. Много. Не от тук, от лозе. Е, тук му. Що? Цветан взима
къде е отпреде, къде спираме колата. Аха. И там продължи, сложи го саксия и знаеш по-обаво му стана она някаква по-особена зелена трева. Сега ще ти кажа аз баш коя искам. При Цветано нас... А па сега има някаква много странна трева, тръгнала долу при ореха, една остра като цвете. Не знам това, ама сега ще цари видиш е, как си намер. Не от тия начала. Та седи като минзухарник. Ето има тревички всякакъв вид. Ама и тук виж колко е хубаво. Ма ние тук идваме чара да се натича. То е чисто. Само, че някой път седиме там отгоре, като ме вземаше уния. И они са Отгоре довели седим и тя тича, играе си. с кучета. Ма тя къде? А, при тях. Баба, лопатата! Идваме! Това са намерили леко. Даваме лопатата! Аз снимах и пане не помня. И очерпей! Бабо, луковичка! Благодаря. Не се притеснявай нищо. Баба, Луйчо намерих един череп. Не знам. Ви е хубав деня, бабо, и да, ако сме близки, да не се Това вика Елка. Вика, виж къде води. Бе, това да го водиш в града, дръпнеш тук, дръпнеш там. Значи ние като довежахме тук Никола и като го пущих, той пада 5 пъти с пръста, ама то няма и къде да се убие. Ма се натича, то дете сака да тича и да играе. Леле! Патрони ли, баба? Де тия патрони? Ама ели по толкова Войчо, каква най-малкото? Некой път да доведете и Ало, оня. Елке, дигни косичката, че А? косата и падна на Диманка. И оня ничката, ако така и он ще си. Ние го довеждахме тук, ти че само сега болен. Да каже как ти е била. Нощ е дигнал температура. Боже, това дете да ме. Най-малкото не. Ема, начин ти е одът на градина, нема начин. Да. Той като малък път повече боледуваше, сега пак по-ред. Ще премине. Сега като се стопли, примерно летото, кога нема толкова Така вируси, не боледуват. и Диманка така, всеко дете от начало. Като се подръпне. Чара! Чара! Ето тук! Тук! Тук при мене! Бързо, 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 бързо! Не е гладна, що я и дадох едно над цело Тук, и тук, тук, такова тук, тук, иде. тук, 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 бързо, Ох, бързо, бързо, мале. бързо, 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 бързо. Мами, но... Чакай, Стефана. Чакай, Стефана. Чакай, Стефана. Не малко. Тя си намира немалко време. Нещо си копа тук. Чакай, две кое. Трево и устата е с трево. Къде е топка? Къде е топката ли, мама? Има. Тази топка къде е? Трева си късаш. Ти късам, да. Ай, Имам помощничка, къде ми влачи лопата. тя е разкошна, нали, баб? Да. Мале. Ай, лопатата е тежко. Ще спи като къпа на тази помощничка. А топа днеска, виж какво разкошно време. Ама разкошен ден е днес. Манка
излезе малко да се разходи на Ти природа. той не довеждаш па на село, на село. Когато то сме на на тази лоза градинка и само детето я довежи. вътре. Тя вика не, нито чара се ползва. Твой седми ден ще бъде спален. Панди. Обаче от Таня вече ме не е страх. панди. И отиваме и ще Ма си там вода на истински лоза на живи едно. панди. Не. Вече сега по-късно Не знам. отива слънце. Не, ще си вода на Аниматорите края на месец. А, мама каза така. се ми рисуват. Само да си е при мен, като ни Стига даде кетеринг. си ми я дава. Павам си колата, отиваме си 1, 2, 3, колко часа. Там въздуха, значи я там Ще след тича, ще си игра. Значи, Здравей. ние не сме лишени от това с Мария. От което Ние вали две мъгла, ние си излазваме и аз Значи избира. да, жива и у нас здрава ще- чара. аз заради нея у нас и ще- викам на Мария, Значи че ще вчера си я като вода Ще на ва лоза. бличка. Вчера Она като Ево, не в е чантата нищо. има Вчера вода. като Она излизахме нищо от не е плачене вода. и едно куче се разхождаше по пътя от тия манинките мопс ли е, френски булдог ли е, с пресканите му цуни. Това ли сте? Самичко. Е, тацове съседка. Уморили са? Ми е ред. Айде малко почивка. О, на каталяс, Това е на баба ти май тази постелка. голема рад. Много на баби. Вече е нашо ли? Ай, брат ми, ти ми взе думите. Що ми е колата? Това е било на баба. Не бойся, не бойся, ти мана. Да те гуши, не. Нали видя, че до сега Кара. не така? Мани, момиче, Не ела. бой се, ма, бабо, той идва да ти се Я ме радва. погледни. Тя свикнала Леля Бабо, Леля ти как запомни, е че върху идва да ти се радва. как върху нея и почва да я лиже по цялото лице. Не ми След малко, ако почне да те лиже, какво ще правиш, а? Ако почне бабо да те лиже след малко, какво ще правиш? Ще се смееш. Ми разбира се. Айде, ела. Айде, маля, ние да направим концерт. Те гледай, бабо. Като малките дечица, пие водичка сега. А по баба колко хубаво. Да. Маля, много ожеднела, тя тича. Сега ще вземе се дави малко. Не знам, що като пие вода и после се дави. Що? И не знам, така си прави от малка. Айде да видим сега какво ще намерим. Хайде. Да сме близко. 36. Тя обича да се бори, нема да закапе. Виж, ни Тя лая, си ни е нищо. близко. Тя вече та приела, че си приятел. Да. И играе с тебе като с приятел. Какво сега? Имат ли куче? Фигурка си върна речема. Да. Обаче не очаква да видят две коли. Не, нищо сега то. Това сме близко. Еми, ама почва изведнъж, Жега, нали знаеш? Отзад жената е като мене. Трудно. Я една чаша бухна. Ветър. Ама, Диманко. Снимайте как се е излегнала на това. Чакай, я па не помня как е. Ти го гледай много. Гледай ма на обувче. Тури си го тук. А, не, моята е розова. Кое ми А, не, не, пречи на жената? И аз съм подредила да не е да реда 100 кила. Това снима постоянно, да. Принцеса? Ти какво различни чора. Това какво е отдолу? Различни са, майка. Това съм намерила, а това отзаде да и не такова, да се не хлъзга. Мани, спокойно, погали я, Тя бабо. вече така ги Тя прави. ще Не дойде, бойся, ще те подай ръка лизне. ти ще видиш. Баба, Подай тя ще дойде, ще те лизне, ще ти зарадва. Гледай, гледай, бабо, гледай. Дай Не, се, не, не. дай, дай. Мене малиска. Видя ли ме, бабо? Ви като дойде и ти рече така да те лизне. А, това няма проблем, аз съм свикнал. Нема да те захапа. Никакъв Няма случай. баба Вече аз съм на 100%. Тя като ме О, е не, лизала е не, така бе. по лицето Да. навсекъде. Да, бабо.
Какво изяде ти? Искам само друго да ти кажа. Ела да видя. че, На, Малина! че това бабо... Баница ли яде? Какво е това? Бело нещо му е. Ел ти, я виж какво плюхна чара там. Баница или